Филип Темнялов представя Кукери. Автор, режисьор, оператор Филип Темнялов. Отправяме се към град Перник в България, за да хвърлим един поглед на уникалната традиция карнавал Кукерски игри Сурва 2025. Кога възниква кукерската традиция? Кои са кукерите? Какво означава думата сурва? Участниците кукери носят ярки, тежки костюми и маски, направени от естествени материали, кожи от овце и кози, рога, пера и звънци. Маските обикновено изобразяват животни или митологични същества, което символизира връзката с природата и духовете. Ритуалите и символиката на кукерските игри са свързани с плодородието, преходът от зима към пролет и изгонването на злите духове. Те са част от календарните обичаи, свързани с аграрните цикли в природата. Произходът на кукерските игри се крие далеч в мъглите на времето. Ние българите пазим не една, а много древни традиции. Едва ни има съмнение, че шествия подобни на днешните са огласявали улиците на тракийските селища преди няколко хиляди години. Както траколозите, така и други учени не се колебаят да кажат, че кукерските игри са част от нашето тракийско наследство. Действията на участниците в шествието имат за цел да покажат различни елементи от живота на тракийския бог Дионис, съчетавайки ги с хумор и веселие. Веселието е нужно и полезно, ако човек иска да се освободи от грижи и незгоди. Ние днес смятаме, че живота ни е труден, но в древността битието на предците ни е било още по-трудно. Зимата винаги е била време на лишения и притеснения, ще се вдигне ли снегът на време, ще стигне ли храната до пролетта, няма ли да дойдат страшни наводнения, ако затоплянето протече бързо. Кукерите танцуват, вдигат силен шум с многобройните си звънци и обикалят селата, за да изгонят лошото и да донесат благополучие. Звънът на хлопките се смята за магически, способен да прогони злите сили. С Дионисиевите кукерски игри дедите ни са се освобождавали от натрупания стрес. Смехът, веселието и танците са чупели оковите на страха, стегнали душата. Обновени и вдъхновени, хората са придобивали самочувствие и увереност в бъдещето.
Със своите маски, костюми и ритуали кукерските игри напомнят мистериозните театрални празненства, създадени от тракиеца Орфей през второто хилядолетие преди Христа. Названието на фестивала, думата «сурва» идва от «сура» слънце, «сурва година» може да се тълкува като пожелание за слънчева и плодородна година. Основан през 1966 година, фестивалът «Сурва» в Перник е най-големият в България и на Балканите. Международен статут придобива през 1985 година. 2015 година влиза в списъка на ЮНЕСКО за нематериално и културно наследство на човечеството. Към 2025 година се посещава от над 12 000 гости. Нека кажем няколко думи и за значението на името Кукери. То разбира се е тракийско, неговото значение е високи, маскирани хора. Поради това, че участващите в ритуала носят високи шапки понякога до над 2 метра, то обяснението високи е логично. Коренът на думата кукер е кук, чиято по-стара форма в древността е била кауп и е притежавала значението височина, високо място. Тук гостите на фестивала могат да опитат традиционни български ястия. А сега нека погледнем представянето на фолклорните групи от чужбина. Вече ни стана ясно, че сме носители на традиция, чието начало се крие в култа към Дионис. Той не е само бог на виното, но също и на обновлението, телесно и духовно. Различни са начините, по които един човек може да се отърси от натрупаните отрицателни емоции. Дедите ни са избрали добър вариант, използвайки хумор и веселие. Смехът освобождава от стреса и внася светлина в живота ни. Можем много да научим от нашите предци, те са ценели най-важното. Животът, здравето и любовта. Ценете истинските неща и бъдете щастливи. Абонирайте се за канала, оставяйте вашите харесвания и коментари. Благодаря на приятелите, които помогнаха за реализирането на филма. Гид, автор, режисьор, оператор Филип Темнялов.